Да, ще ви разкажа защо правя всичко това, което слушате сега. Не съм като останалите хора и да искам, аз не мога да бъда толкова надут. Какво се случи, не можах да разбера. Изведнъж пораснахме и не мога да побера в ума си мисълта, че повечето се превзехте и взехте да си мисли, че притежавате света. Но върнете се с няколко години по-назад и спомнете си как скитахме из целия град и си представяхме, че и когато станем големи ще живеем задружно, приятелски и без проблеми. Но сега се надухте и забравихте преди колко често се виждахме, колко близки сме били. Сега сте вдигнали главите си в небесата и се чудя как да кажа, слезте долу на земята, където всеки се опитва да излезе с някакво име, да покаже, че е силен и не чак толкова наивен, че честно и почтено той печели своята слава и щастлив е, че сутрин става, когато слънцето изгрява. Мечтите са безплатни, няма лошо в това да искаш ти да летнеш на високо без крила, но бори се и труди се, за да може след време да се гордееш, че си минал сам през тежкото бреме. Не дай да се надуваш, пич, бъди какъвто си и не стави на другите да гледат твоите следи. И може би някой ден дори ще станеш име ти, но запомни, дувките не струват те пухнати пари. Да, ще ви разкажа защо правя всичко това, което слушате сега. Не съм като останалите хора и да искам, аз не мога да бъда